старт на консултациите при държавния глава. Конституционната процедура вече е в ход. А преди разговорите, критики от политици към Румен Радев. Президентството имат план за предсрочни избори през юли месец. Това е. Прокуратурата иска имунитета на депутат заради скандалите при разцепването на Има такъв народ миналата година. А държавата готова да се откаже от забраната за внос на украински стоки, ако цените в магазините у нас тръгнат нагоре. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! Старт на консултациите при президента Румен Радев. Без никакво забавяне, още този следобед, държавния глава вика на Дондуков 2 двете най-големи коалиции в парламента – ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България. С това се дава ход на конституционната процедура с търсене на вариант за съставяне на редовен кабинет. Още за очакваните разговори и нагласите, с които партиите отиват в президентството, репортерите на Нова предават наживо. Първо се обръщаме към Мия Димитрова. Мия, здравей! Добър ден! След изборите веднага държавния глава обяви, че този път няма да бави процедурите и ще започне консултациите бързо с парламентарно представените сили в 49-я парламент. Така веднага след като беше избран председател, той започва и процедурата конституционната за срещи с политическите сили. Стартът им ще бъде даден след 3 часа, когато тук в 15 часа в сградата на Дондуков 2 ще дойде парламентарната група на ГЕРБ СДС, а 2 часа по-късно в 17 часа тук за разговор с президента Румен Радев се очаква да дойдат и представители на Продължаваме промяната Демократична България. Обикновено по време на тези срещи държавния глава иска да разбере от политическите сили как те виждат формулата за редовно управление на тази страна. Именно такива очакваме да бъдат разговорите сега, а и тези разговори започват на фона на очаквана лидерска среща между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България, която все още обаче не е ясно кога ще бъде. ГЕРБ СДС виждат именно с Продължаваме промяната, възможно най-стабилната формула за управление на този етап, а втората политическа сила в парламента обаче продължава да им отказва да участват в общо управление. Кога ще бъдат консултациите с другите 4 формации в парламента, все още не е ясно. Възможно още днес да разберем дали те ще бъдат проведени утре, а след като приключи тази процедура, ще трябва да бъде връчен и първия мандат за съставяне на кабинет. Информация на Мия Димитрова за предстоящите консултации при президента. Мия, благодаря ти. А с какви нагласи политиците ще отидат на Дондуков 2? Коментарите в кулоарите на парламента събра Марияна Торманова. Марияна. Добър ден от ГЕРБ СДС, които първи ще седнат на разговори при президента Румен Радев, категорично отказаха коментар тук в кулоарите на парламента преди консултациите да са приключили. Очаква се на срещата при президента Румен Радев да присъства лично председателят на партията Бойко Борисов. Вторите, Продължаваме промяната Демократична България, обаче категорично изразиха позиция, че държавният глава избързва и не само видяха натиска в спешното свикване на консултациите. Опасенията са, че няма да има достатъчно време за приемане на най-важните законопроекти. Ето какво казаха и останалите. От Продължаваме промяната Демократична България смятат, че президента избързва и се опасяват, че няма да има време Народното събрание да приеме най-важните законопроекти. Очевидно е, че президента оказва натиск, защото в президентството имат план за предсрочни избори през юли месец. Това е. Колкото и да работи парламентът, най-важните законопроекти, за които вече има тук някакво съгласие, трябва да бъдат приети. Според председателя на Възраждане Костадин Костадинов, най-важно е да има бюджет за 2023-та и смята, че за това време ще има, независимо от сроковете. Той прави това, което направи в началото на работата на 47-то Народно събрание, когато доста бързо започнаха консултациите, макар и не толкова бързо, колкото сега, но пак ги проведе в рамките на 2 дни. Просто не ги свика веднага след като започна работа на Народното събрание. Тогава обаче беше ясно, че ще има кабинет. Сега не е ясно, в този случай дали бързо, дали бавно, все тая. Просто в единия случай се удължава, в другия случай се скъсява агонията на Народното събрание.
ДПС обявиха, че ще отидат на консултациите при президента и са категорични. Време има. Имаме достатъчно време да си вършим работата, без да нарушаваме Конституцията, да си подредим нещата и да ги вършим в един нормален ход. Няма накъде да бързаме. От БСП смятат, че е необходима и консултативна среща на ръководството на Народното събрание. Просто една формална процедура, която президента ще извърви, също толкова формално. ПП и ДБ, ГЕРБ и СДС не са алтернатива едни на други. Те са едно и също. Те са двете страни на една монета. И винаги сме го казвали през политики, защото така е сериозно. Според Има такъв народ, най-доброто решение е редовно правителство. Темпото на консултациите, ако се стави правителството, няма да повлияят, независимо дали са бързи или бавни. А що се отнася за темпото, това е отговорност на президента. ГЕРБ СДС отказаха коментар преди консултациите. За новините на Нова, Марияна Турманова. И още една политическа нишка от ранните часове на днешния ден. Прокуратурата поиска имунитета на депутат с инициали РВ. Става въпрос за избрания с листата на Продължаваме промяната Демократична България Радостин Василев. А причината е скандалът при разцепването на групата на Има такъв народ миналата година, когато депутати на Слави Трифонов се оплакаха, че има оказван натиск да напуснат групата на партията и да подкрепят Продължаваме промяната. Ивелина Николова продължава тази тема сега. Ивелина, здравей! Добър ден от кулоарите на парламента. Да, прокуратурата поиска от главния прокурор Иван Гешев да се изпрати искане в деловодството на парламента за сваляне на имунитета на Радостин Василев, който в момента е депутат от Продължаваме промяната Демократична България. А причината е това, че той е сплашвал своята бивша колежка Христинка Иванова от Има такъв народ да напусне парламентарната им група тогава и също така е упражнил върху нея натиск. Малко по-късно в кулоарите на парламента, след като стана ясно, че прокуратурата има това искане, Радостин Василев заяви, че това е опит за сплашване. А рано сутринта, в сутрешния блок на Нова, той заяви, че е време да се въведе механизъм за разследване на главния прокурор и още тази сутрин допусна, че може да има определени действия от страна на прокуратурата. От официалното съобщение става ясно, че Софийската градска прокуратура предлага на главния прокурор Иван Гешев да поиска имунитета на Радостин Василев. Съобщението се посочва, че той чрез заплашване е направил опит да принуди народния представител Христинка Иванова да напусне парламентарната група на Има такъв народ в 47-то народно събрание. Скандалът избухна през юни миналата година. Не предавай ти. Никой, който ти обещава. Само аз съм ти обещавал. Никой нищо не ми обещава. Аз мога да си отида и на село, както се казва. Изобщо не ми е проблем. Тогава ти подай молбата и напускаш народното събрание. Ще оттава, ще ти пратя хора и ще ти я направят молбата, на както пише по книгите. Щом не искаш да подкрепиш, знай, че си предател. Още преди да стане ясно, искането на прокуратурата в ефира на Нова, Радостин Василев обяви, че очаква, цитирам, атака. Времето е за промените и за момента на неговото разследване настъпва. И всички действия, с които се опитва да притиска, примерно като човек като мен, че се готвил да ми повдигат обвинение, най-вероятно, защото съм най-яркият защитник на разследването на главния прокурор, вече пети парламент. Малко по-късно в кулоарите на парламента коментира ситуацията така. Един час след като бях в Нова телевизия, казах, че механизма за разследване на главния прокурор е на път да бъде прият. Той реагира мигновенно. Аз нямам никакви притеснения и това е някаква стъкмистика в момента, поредна на прокуратурата, но опитите са да бъда политически сплашен. Василев отрича да упражнил натиск над бившата си съпартийка. Не съм карал нищо да прави тази Христинка против волята и тя нищо не е направила. Имунитета ми ще го коментираме с колегите. Не е нещо страшно това разследване. От традициите на Има такъв народ са категорични в друго. Радостин Василев наруши грубо закона. Той е длъжностно лице, беше тогава министър. И той му каже каквото си иска, но има запис, който той се чува прекрасно какво говори вътре. Няма лоза вещи, има принуда и заплахи. Така че там тътка съда ще реши какво ще случи. Христинка Иванова не е депутат в 49-то народно събрание. По-късно в днешния ден очакваме и коментара на главния прокурор Иван Гешев. Ивелина Николова с тази информация. Ивелина, благодаря ти.
В Националния осигурителен институт гледат проектобюджета на Държавното обществено осигуряване. В обсъждането участват социалният министър Лазар Лазаров и работодатели. Промените предвиждат от 1 юли минималната пенсия за стаж и възраст да се вдигне до 523 лева. В момента тя е 467 лева. Максималната пенсия остава 3400 лева. Не се предвижда увеличение на социалните осигуровки. Минималното обезщетение за отглеждане на дете до 2 години няма да се вдига и ще продължи да бъде 710 лева. Минималната работна заплата пък остава 780 лева. Минималната работна заплата е увеличена от началото на 2023 година. Тоест, онова, което споделих и сега, разработен е бюджета въз основа на действащото законодателство. Действащото законодателство предвижда механизъм за увеличение на минималната работна заплата или по-скоро за определяне на минималната работна заплата от 2024 година. Кодекса на труда предвижда, че до 1 септември следва да бъде определен нов размер на минималната работна заплата. И БСП със своя законодателна програма. От левицата обясниха, че ще предложат два пакета с промени. Сред идеите за реформи са повишаване на минималната заплата и промени в наказателния кодекс за шофиране в нетрезво състояние. От БСП ще предложат и текстове, засягащи домашното насилие. Лидерът на БСП Корнелия Нинова подчерта, че следващата седмица левицата ще внесе в парламента и предложения за социални реформи, свързани с безплатните лекарства и размерът на майчинските. Както знаете, коалицията на джентълмените предлага законодателна програма, съгласувана помежду им само. Разбира се, в нея има важни закони. Има и такива, които ние няма да подкрепим. Ние от днес започваме внасяне в деловодството на Народното събрание на нашата законодателна програма. Следващата седмица ще внесем един голям основен социален пакет, който е свързан с обсъждането на данъчните закони и бюджета. Внасяме законопроект, който предвижда минималната работна заплата, която стана 50% от средната, благодарение на БСП за България, да влезе в сила от 1 юли тази година, а не от 1 януари 24-та. Съдът спря делото, което бившия премьер Кирил Петков води срещу бившия премьер Бойко Борисов. Причината – депутатския имунитет на Борисов. Припомняме ви, че Петков заведе иск, след като прие като клевета думите на лидера на ГЕРБ, че при управлението на Продължаваме промяната, когато Газпром спря подаването на синьо гориво, страната ни е била ощетена с милиони заради посредници. Борисов тогава заяви, че са се облагодетелствали именно Кирил Петков и Асен Василев. А иначе, заседанието на Народното събрание днес приключи за един час. Депутатите гласуваха утре да има почивен ден по предложение на ДПС заради Рамазан Байрям. А Елена Бориславова вече официално не е депутат, след като се отказа от мястото си в Народното събрание. Брюксел предлага обща европейска забрана на някои украински стоки. Това се случва след като няколко държави, включително и България, наложиха национални забрани заради свръхвнос, който се отразява на родното производство. Евросъюза потвърди ангажимента си към допълнителни компенсации на стойност 100 милиона евро за фермерите от засегнатите държави. Условията обаче е България, Унгария, Полша и Словакия да оттеглят своите индивидуални забрани за внос на украинска продукция. Темата беше обсъдена на видеосреща на министрите на земеделието от Румъния, България, Унгария, Полша и Словакия с заместник-председателя на Европейската комисия Валдис Домбровскис. Еврокомисарите представиха пакета за подкрепа, който комисията предоставя на 5 държави, състоящ се от 100 милиона евро от кризисния резерв на Европейската комисия и пакет за регулиране на вноса от Украина.
В него се предвижда задействане на извънредни защитни механизми, което означава спиране на вноса до 5 юни на следните продукти – пшеница, царевица, слънчогледово семе и рапица. Еврокомисарят отбелязва, че тази мярка може да бъде предприета в рамките на 48 часа, след като държавите, които са предприели едностранни мерки, ги оттеглят. Заради опасенията, че забраната за внос на украински продукти може да доведе до скок на цените у нас на стоки като хляба и олиото, икономическият министър беше категоричен. България ще отмени ограничението при първата индикация за по-високи цени на едро. От понеделник в страната ще бъде спрян вносът на над 20 стоки от Украина, сред които пшеница, царевица и слънчоглед. Ние ще наблюдаваме цените на едро. И ако се опитат в крайна сметка българските производители, заради които правим всичко това, за да ги защитим, ако се използва момента, че вносът става по-малко, в опит да се дигат цените отново, ние сме готови веднага да реагираме и отново да разрешим този внос. По думите на икономическия министър, пазарът е залят от стока. В страната има продукция за около 3 милиарда лева, която стои в складовете и трябва да бъде реализирана. Но това е нашата борба. Не Украина няма да изнася. Напротив, ние продължаваме да подкрепяме Украина и да, България няма да забрани транзита. Министърът коментира и предложението на Брюксел – пограничните страни на конфликта да направят крачка назад от решението си и така за Полша, Унгария, Словакия, Румъния и България да бъде ограничен вносът на 4 продукта от Украина, както и списък с други стоки, които да бъдат под постоянен мониторинг и при необходимост включени в забраната. Ние оставаме на твърдото мнение, че търсиме общо европейско решение, преговаряме за такова и в момента, в който има такова, най-вероятно необходимостта от акта, който приехме вчера, ще отпадне и той ще бъде отменен. Докато служебният кабинет се опитва да реши проблема с вноса, продължава и битката за овладяване на цените на пазара, обяви Никола Стоянов. Ние наблюдаваме вече в отделни видове храни спад, млечните продукти за последния месец. Разбира се, сезонността в момента води и до увеличение при някои продукти. За последния, за март месец, примерно лук, зрял лук най-много е нараснал и така нататък, но това са по-скоро сезонни така флуктуации. Министърът даде и личен пример с мъжка козметика. Струваше 5,99 миналото лято в абсолютно същия магазин, на абсолютно същия щанд, който винаги пазарувам. Цяла зима беше 10,69. Изведнъж, онзи ден си го купих за 5,49. Обяснението. Вероятно става въпрос за спекула по веригата. За новините на Нова, Наталия Гирджикова. Пожар като по чудо не взе жертви с нощи в столичния квартал Филиповци. Десетки пожарникари се отзоваха на сигнал за горяща къща. Пламъците най-вероятно са причинени от късо съединение. На място, освен няколко екипа на спешна помощ, бяха изпратени и полицейски патрули. Докато огнеборците обливаха постройката, собствениците и техни съседи изваждаха покъщнината си, за да я спасят. Генералният секретар на НАТО пристигна на необявено посещение в Киев. Това е първата визита на Йенс Столтенберг в Украина след нахлуването на Русия. Той отдаде почит на загиналите в сраженията украински войници и разгледа повредена руска военна техника, изложена в центъра на Киев. Междувременно стана ясно, че Дания и Нидерландия са се договорили да закупят и дарят на Украина 14 танка Леопард 2. Очаква се машините да бъдат доставени в началото на 2024 година. Руски хакери се опитват да атакуват ключови инфраструктури в Великобритания. Това предупреждава британското правителство. Националният център по киберсигурност на Великобритания изпрати официално съобщение за заплаха до електродоставчици, водоснабдителни фирми и други ключови доставчици на услуги с призив да засилят защитата си. Руските хакери се опитват да повредят ключова инфраструктура в Великобритания, а не се прави достатъчно те да бъдат спрени, алармират от британското правителство. Поредна стачка на служителите по сигурността в три от големите летища в Германия затруднява въздушния трафик днес. Близо 100 000 пътници ще бъдат засегнати от стачките на летищата в Дюселдорф, Хамбург и Кьолн-Бон.
Протестът, който ще продължи и утре, ще доведе до отмяната на около 700 полета. От синдиката на служителите обявиха, че преговарят с Асоциацията за авиационна сигурност за увеличение на заплащането за нощните смени, смените през уикенда и празничните дни, но пробив не се вижда. Бум в търсенето на частни уроци след седми клас. Това отчитат образователните школи два месеца преди изпитите за външно оценяване. На този фон уроците са поне с 20% по-скъпи от миналата пролет. Колко струва допълнителната подготовка на учениците и нужна ли е промяна на системата за вход в престижните училища? Отговорите сега от Георги Георгиев в рубриката На твоя страна. След по-малко от два месеца за седмокласника Юрий предстоят едни от най-важните изпити – външното оценяване по български език и по математика. Резултатите от тях ще са хем оценка за наученото през последната година, хем вход към престижните гимназии. Затова е започнала подготовката отрано. Трябва да се усвои цялата информация, че да може да се справиш за не многото време, което има на... Уроците в клас не се оказват достатъчни, за да се подготви за изпитите, смята седмокласникът. На частните уроци казваш това, което не ти е ясно и се преговаря. В последните седмици, преди така наречените малки матури, частните школи отчитат сериозен ръст в търсенето на допълнителни уроци. Особено последните месеци доста деца решават, че е време да дойдат, но най-добрата подготовка е тази, която е системната. В класовете, в които Катерина Иванова от столичното 119 училище влиза да преподава, броят на децата, които посещават частни уроци, също расте. Смело мога да твърдя, за съжаление, че, да кажем, около 90% от учениците посещават и разчитат на подготовката с частен учител. Официална статистика колко от седмокласниците посещават допълнителни уроци няма, но експертите наблюдават отчетлив ръст през последните години. Минимум между една трета и една втора от децата посещават такива уроци. Това съотношение е различно в големите градове и в малките населени места. Очакванията от представянето на децата на тези изпити са изключително високи. Според проучвания, поне 50% от родителите на ученици от 5 до 7 клас са принудени да плащат за допълнителна подготовка по един или повече предмети. Дори и децата да са с отлични резултати, според мен е задължително да имат и допълнителна подготовка, за да могат да усвоят материала с лекота. През последната година расте не само интересът към частните уроци сред седмокласниците, но и цената на допълнителната подготовка. Както във всяка една сфера цените са повдигнали, така и при нас също са повишени. Било то заради повишаване на найеми, повишаване на материали, които използваме. Скока в цената е между 20 и 30%. Така в някои школи подготовката на един седмокласник по двата предмета в най-добрия случай може да излезе между 4 и 6 хиляди лева. В момента, в който родителите изберат пътят на частните уроци, става безсмислено почти ученето в рамките на класната стая. Затова и някои експерти препоръчват тежестта на изпитите след 7-ми клас да бъде намалена и националното външно оценяване да се раздели от изпита за подбор в гимназиите. За новините на Нова, Георги Георгиев. Не пропускайте специалната ни програма и извънредни включвания, посветени на старта на консултациите при държавния глава. Първите консултации започват точно в 15 часа днес, а утре президентът ще се види с останалите 4 парламентарно представени партии. Така се разделяме. Останете с програмата на Нова. От мен приятен и успешен ден!